Здравейте, днес в нашия инфоблог за отглеждане на детето ще ви представим здравословна, бърза и лесна рецепта за мини палачинки, без глутен, без захар, без лактоза. Ето необходимите продукти за 6 или 7 палачинки. Hello, today in our baby care info block we will present you a healthy, quick, and easy mini pancake recipe, gluten-free, sugar-free, lactose-free. Here are the products you need for 6 to 7 pancakes. Разбийте яйцата, банана, содата и канелата с пасатор или блендер. Beat the eggs, banana, baking powder, and cinnamon with a blender. Загрейте котлона и преди печене намалете градусите. Heat the stove and reduce the temperature before baking. Пригответе малък тиган, за да обръщате лесно. Prepare a small pan for easy flipping. Преди всяка палачинка сложете по половин чайна лъжичка от кокосовото масло в тигана да се разтопи. Put half a teaspoon of coconut oil in the pan to melt before each pancake. Сипете малко от сместа и разстелете с шпатула, ако е нужно. Pour in some of the mixture and spread, if necessary. За да обърнете палачинката се уверете, че не е залепнала и с лекота се плъзга по тигана. To flip the pancake, make sure it is not stuck to the pan and slides easily into it. Ето лесен начин за обръщане на палачинката. Here is an easy way to flip the pancake. След няколко минути палачинката е готова. In a few minutes the pancake is ready. Можете да сервирате на детето за сутрешна или следобедна закуска с пресен плод и мед. You can serve to the child for a breakfast or afternoon snack combined with fresh fruit and honey.